Вносител на това предложение е Министерството на финансите в преходните и заключителните разпоредби на проекта на Закон за държавния бюджет. Това решение не беше съгласувано с МВР. Не мога да отрека, че разговори в тази посока са провеждани с министър Горанов преди около месец, малко след това, и всички необходими разчети са предоставени на Министерството на финансите. Решението е на вносителя и аз го приемам, като признавам правото на вносителя да има свои предложения за това как да оптимизира държавния бюджет по отношение на едно или друго министерство, една или друга дейност. От тук нататък, имайки това предложение, се опитахме да го обсъдим с синдикатите и анализът, който беше направен, е, че така или иначе в МВР са необходими реформи. Първо, защото не мисля, че тук някой от Вас може да каже, че е доволен от дейността на МВР. И аз не съм доволна. Затова е необходимо да се променят условията, при които работят служителите на МВР, с цялото ми най-дълбоко уважение към това, че те успяват да го правят в условията, които ние сме им оставили. Ние сме гласували, Вие, един бюджет миналата година, който не позволява на служители да си купят нито химикалки, нито тонери, нито каквито и да било консумативи за тяхната дейност. Това е решение с държавния бюджет, който е гласуван от всички Вас. Тези хора продължават да работят въпреки това. Моля Ви, без реплики от място, господин Миков. Вие дори не сте гласували това необезпечено увеличение на заплатите предишните години, господин Миков, които ние сега трябва да изплащаме. И ги изплащаме. Вашето популистко решение тогава сега се изплаща от служителите на МВР с това, че трябва да им бъдат орязвани техни социални придобивки, за да можем да спасим държавния бюджет. И изобщо не бягайте от отговорност за тази ситуация. 200 милиона са дълг от Вашето правителство. Моля, госпожо Бъчварова, отговаряйте на народните представители. Некоректна беше репликата на господин Миков от зала. Моля Ви. Реформата е безалтернативна в МВР. Моето лично желание и убеждение е, че тя трябва да стане веднъж сигурна и смислена, втори път без да наранява привилегии и интересите на служителите в МВР. Единият от възможните варианти беше, така както ми обясни господин Горанов, да намалиме размера на заплатите, които се получават като обезщетение, без да намаляваме обезщетението по принцип. Това по искане на синдикатите и служителите не е приемлива мярка, разбирам ги, и днес премиерът каза, че ние ще го оттеглиме. Но от тук нататък сме принудени да предприемаме други мерки, защото отговорността ни към служителите е едно, тя не подлежи на съмнение и коментар, но отговорността ни като правителство и моята лична като на министър е да не допусна натрупването на допълнителен дълг и да мога да стабилизирам системата така, че тя да бъде добре работеща в интерес на всички – и на служителите, и на обществото. Популизмът е най-лесното и удобно обяснение за едно или друго поведение. Дошло е време, в което трябва да мислиме с разсъдъка си и с отговорността за годините напред. Това е, което мога да Ви кажа. Съжалявам за всички, които са ощетени от протестите вчера, и тези, на които им се наложи да излязат на тях, и тези, които си промениха плановете заради протестите. Но задачата е много голяма, тя не може лесно да се реши, но изключително добронамерено подхождам по този въпрос. Благодаря Ви.